един наш приятел и братовчет на семейството. Да си жив и здрав. Саул Варо, как се казваш тия приятели? Мемо от Търговище. Мемо от Търговище. Сега. От Мемо от Търговище да си жив и здрав. Мемо 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 110, 120, 130, 150, 170, 190, 210, 250 евро от Мемо. Аллах сега разу, Мемо, 250 евро. Започнахме откриването с 250 евро и от тук нататък нагоре. Искам да го кажа на турски. Коче Сандан, Сора, Калкан, Авраттан. Бар! Окей, нема слушай. Той слушай ти. Коче Сандан, Сора, Калкан, Авраттан, Бал, Ятмая, Нарадан. Аустус айындан сора экилен дарыдан. Ана баба сөзү динлемеен эвляттан. 200 евродон аша такия атандан. Хайыр гелмез она гөре. Айри тука тесе баштата. Кеде слагаме това нешто? Сега, нашата изненада за всички гости тук от Фемзито. А чу пара да сръзаме. Ей, парка да ще. Айде. Внимание, оркестър. Yeah.
Браво на танцорките. Благодарим за горещия спектакъл. Да сте живи и здрави. Моля светлина. Скъпи приятели, продължаваме с втората част на изненадата. С втората част на зрелищната програма тази вечер, подарена от дядото за всички нас присъстващи на тази прекрасна вечер. Браво, благодарим на танцорките за прекрасния спектакъл, който ни изнесоха тази вечер.
Thank you.
Много се извинявам, искам само да подчертая. Нека тая вечер да сме мъже, да не се съждаме от жените си, да не се правим, че сме мъже. Хайде да се подпишем малко, моля ви.
Hadi ben abone. Poç olmayın. O ne? Hepiniz ses. Jedno šest. Jedno šest. I nije malo gdje. Jedno šest. Proba jedno. Orline. Jedno šest. Proba. Добре ли? Скъпи приятели, започваме даряване на малките палавници, на малките юнаци. Едно. Така, добре. Сега започваме даряването от страна. От страна на Фердито. Да заповядат майката и бащата на Ферди. Фердинен Анне Севе бабасы буйрсунлар. Kardeşi ve yakın isimleri sonra geçecekler. Erkek tarafı. Започваме даряването от към страна на Фердито, на баща му и майка му. На... Едно. Едно. От дядото и от бабата. От Февзито и от съпругата му. От двамата. 2000 лева за малките. Спестени пари от джоб центъра. Ferdi'den ve eşinden torunlarına, en sevdiklerine, torunlarına 2000 lira. Allah sizden sağ olsun, sağ olun, var olun arkadaşlar. 2000 lira od Fevzitu i od Cinamu za mladite junaci. Po jedna мъжка гривна. Златна. Като ученик съм тренирал вдигане на тежести. И така, долу горе по 25 грама едната. Сигурно. Така. Това нещо. Вътре ли го пускаме? Заповядайте назад. А това, разбира се, аз имам внуци. Нито един дядо не може да дели внуците си. А това е за сина на Сурай. Къде е малкия? Тъй бабата ще ги прибере, ще им даде после. Преди да си легнат. Саволон, Варолон, билен еркек билязи, 3 тане торуна, анне ве баба тарафында, Февзиден ве ешинден, хеди еттилен. Аллах разы осун. Саволон, Варолон. Ама, още внуци ще идват, не се отпускайте. Да, торунар гележек. О сайван талтынын икинчи taşın altında olanı ellemeyin ta. Aa, Petu Vnuci çakımı. İnşallah eli aya düz ve ayrılı bir evlat dünyaya gelmesine. Bir de Fevzi çocuk diyor. Bravo. Babası gibi, dedesi gibi erkek bir çocuk gelecek. Eli aya düz olsun.
analı babalı büyüsün, hayırlı evlat olsun. Çakımı hoş diye, no bebi maşkarçı. O çiçutlu çakı. Takat değişik ve zıraf. Dıl gülüm gül çakı. Tıradığımı etkiletti fosu. Öyle. Şimdi. Minava çiçutu. И после господа от страна Февзито, най-близките роднини да минат и след това се нареждайте, както 1989 година за маслини, за портокали преди новата година. Знаете как се нареждахме? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева. Сега, аз съм завършил икономика. Сега, Сурай, ако баща ти мисли, че е дал по-малко, няма пари. 2000 лев амджесендан. Аллах ондан разы осун, сау осун, вар осун. От чичото 2000 лева. Жив и здрав да си чичо. И 200 лева за викача. Сау, варо. И по един малък подарък за, за дисците на малките. Камера ще остава. Наближава жената на Сурай. Лелята наближава. Тук тя дарява на, на малките по, на двамата днескашни виновници за това тържество. Няма как да ги видите. Два много хубави пръстена. Това на Версачи ли е? На Версачи ли е? А, на фирмата Ауди специални златни пръстени. Дядо Роба Кълъма. Пеливан. Ей, Пеливан, Пеливан. Аналар чекер захмети, бабалар билмез кыймети. Hepimizde ahir zaman peygamberin ümmeti. Tut bakalım şunu be. Ver koyayım. Oh, tit. Tis prosti sulep gibi küftete trade edeceğiz be. Ah, oldu. Taka poydin zaten prosten na firmata Audi. Sağ olun, var olun. Jenata na çiçutu podarava po edin prekrasen zaten prosten na od firmata Audi. Da ne ki zagubite ta večer kalabalıka. От, извинявам се, от фирма Alt Metal Владимес. Попу. Така. Господа, arkadaşlar, şöyle şu taraftan Fevzi'nin ısım akrabası, dayısı, teyzesi. Siz hazırlanın, şurası sıraya girin. А пък за всичките тези, които минаха през дакията, 200 грама кючек господин Орлина. Айде, мама, ти чакай, айде. Верзи. Arkadaşlar saat 1 oldu. От метеорологичната станция в Разград получихме съобщение, че след 25 минути ще вали дъжд.
но не тука, а под Саре. На Фердито, на жена му, на майката, на булката да запояда. Геленин Аннеси. Лерзанын Аннеси. Леман ханым. Леман абла, нердесин? Леман ханым. Трябва да ги изсвиря. Нали така, Румене? Така ли? А, пари ни взема, да. Той е на гости, така ли? Лерзанын аннесинден, Леман ханымдан ве бабасындан. Леман ханымдан. Özür diliyorum. Bir dakika. От майката на Лерзан, от Леман, 200 евро. Леман аннесинден, а, ще продължаваме ли напред? 200, 400, 600, 800, 1000, 1000 евро. Обаче виждам, че подозваме още едно, дома, къде са, къде са. Така, 1000 евро от баба Леман, да е жива и здрава. Леман аннесинден, 1000 евро, Аллах разу олсун, сау олсун, вар олсун. Оркестъра за съдействието. Орлине, жив и здрав да си. И все така да изглеждаш на 24 години. Така, продължаваме. Има ли някой от близките? Ако няма, да заповядат от страна на Февзито или въобще да почнем тук отляво. Buyurun arkadaşlar, zaman kalmadı. Buyurun. Geçin. Zapovedajte, gospoda. Така, това е кръстника. Кръстника на Фердито. Бърза да мине през ракета, защото заминава с самолета за Германия. Подготвя 100 лева за бикача.
Сега Хасан иска първо да изпълни едно поръчение на роднини, които ги няма тук и по уважителни причини не се намират на тържеството. Uzaktan 500 euro bu akşam düğüne gelemeyen akrabalardan. Buradaymışlar ama başka düğüne gitmişler. İsmi neydi? Güler ve Hanko'dan ve ailelerinden 500 euro. Prijatelji Güler i роднини, които са отишли на друго празненство, тази вечер имало дублаж, 500 евро. €200 от приятеля Мехмет. Подката. Сау олсун, вар олсун. Кендиси йок, ама Аллахы бурда. Аллах оно узун йомир версин. €100 от Сервет Хамурски. Sağ olsun, var olsun. Koy bak, koy bak. Ondan sana gelecek gene. Така, продължаваме напред. Сега идваме до кръстника. Хасан е кръстник на Фердито. И той обявява в Аркадаш Георги кръстник ли сонуна кадар гетюрмея варен. Ще бъда кръстник, казва, от началото до край. Това са 500 лева от кръстника. Това не е евро, нали? 500 евро от кръстника и от семейството му. Кръстник тян, 500 евро, сау олсун, вар олсун, Аллах сенден разы олсун, досту. Продължаваме, 600, 700, 800, 900, 1000. Той казва, че ще продължим заряването, но за 1000 лева 100 грама тече. €1200, €1300, €1500, €1600, €1700, €1800, €1900, €2000. €2000 Хасандан ve ailesinden €2000 от кръстника. Хасан, сау ол, вар ол. Кючек в същия так ли? В същия так, той знае.
orkestra. За сънародници селски Ерол Аганын кызы келсин. Ерсин Исибел. Чуваты ли семената? Отсветлен Айтели Фикрета заповядат на дансинга. Нямаме време, моля ви се заповядайте. Скъпи приятели, Исмени Дуян дансинга келсин. Шурай ортая келсин, аркадашлар. Мукин, не си дам много прав. Седни. Сега ще дойде време. Живи и здрави сте. Да. Аз сам дарява на това младо семейство 200 лева, понеже не е присъствал на сватбата. Буйрам. Буй Эдюнштев, билиосунус. Сау олум, варолум. Аллах сенден разы олсун, красник. Двайсет лева от брата на фензито на жена му за оркестъра. Орлиле, събирай си парите, няма да... Брата Гюнай, извинявам се, брата Сунай, подари 500 лева на младите и за него искаме един малък красив кючек. Айде бъкъм. Той обича, казва, обим бързите кючеци и ще му ги направим. Благодарим на оркестъра. Продължаваме. Добър вечер, внимание, тук става нещо. Ще обявяваме ли нещо, господине? Нашия приятел, името му е Айдън. Това не е търновски Айдън. Мали се. Аз съм Кардамския. От Кардамския Айдън, който не е бил на сватбата. Така. 300 лева за това, че не е присъствал на сватбата. Живи и здрави.
така продължаваме. Даряването. Гечи му тръгна. От Кардамския Айдън, доколкото разбрах. 100 лева за бикача. 200 лева за бикача. Аз как ще ги връщате 100 лева? От генерала. Сава Ловаров. Аз ще ти ги върна. Thank you.
devam ediyoruz. Lütfen hazırlanın. Bir zaman kaçıyor. Благодарим на оркестъра. Благодарим и за добрия спектакъл, изигран от Айдын Кардамския. Саул Варол. Ви сораки дюйнлере де айни чешитте, айни шехилде девам едесин, иншалла. Продължаваме с даряване от страна на Зарко Братовчеда. Той го няма в момента. Замества го това красиво младо момче. Ох, мамо, аз да държах на цеме моето момче. А, не, баба, не бе си. Причеш на баща си. От семейството на Зарко. Зарко Дан. Ве Айли Синден. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Биндев, bizim arkadaşımızdan, от барабаниста, най-добрия барабанист в Търговищко. От Зарко, 1000 лева. 50 лева за викача. За бати Орлин. Понеже Зарко и барабанист, кажи се. Понеже Зарко, ма ти от мене по-добре говориш, бе? Абе, аз го познавам, мой брат. Зарко е много добър барабанист и много добър приятел на майстора на кларинета. Сега, това е малък подарък от страна на Орлин Памуков. Едно соло на барабани. Дали барабаните ще отзад или отпред? Така. Зарко, къде си бе, Зарко? Видеото къде е? Зарко, това е специален поздрав от оркестъра за тебе. Thank you.
да си жив и здрав, брат, помине. От братовчета му Рейхан, извинявам се, повече няма да стане. От братовчета му Рейхан, 200 евро от семейството му. Рейхан абисинден, братовчетинден ve ailesinden 200 лева. Sağ ol, var ol dostum. 200 euro, извинявам се. Абе, ние сме в България, сме свикнали на... Айне фрага, биде их бин цофриден. Аш фраген се дойч? Я, я. Parlare italiano la dure ragazze la senga di singala cemento della corte italiana da sto piccolo. Спасибо большое, извините, пожалуйста, что так получилось. Просто я не увидел, что эти... Сели сами червенко дороче. Благодаря ви. 200 евро от Рейхан от семейството му. Другите 200 евро, не лева. Амуже Сандан, Айдън Дан от семейството на Чичото на Айдън. 200 евро. Sağ ol, var ol. Allah uzun ömür versin sana. Hepinize ayrı ayrı. Aldeniz'den, o da Aldeniz Ülkemeyi tutumu 150 lira. Tozi patlıca da mnogo dobre. Živ i zdrav da je. Od Penço Aydın. От семейството му 200 лева, 200 лева Пенчо Айдандан. Сау олсун, вар олсун. 50 лева за викача, аз днеска ще си платя борча към Българска народна банка. Малко остана, малко остана, ще си платя. Така, 100 грама, без мезе. Саметинден, от братовчета, самети от семейството му, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, от семейството на самети братовчета, 1000, за кичека ще го видим, какво ще стане след малко, 50 лева за Орлин, 50 лева за Салим Читара. Най-щастливата ми нощ, хаятам да охадар пара гърведем ги бе кардеши. Лева, лева. 50 лева. От Рейгюл. Рейгюл. И Олган, който е починал, мевля рамет ели си, Аллах оно, cennet bahçelerinde bizi beklesin. 500 lira ot horata kuytu bebek. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlar. Следващия. От Метинко и от семейството му 200 лева.
Metin Kudan ve ailesinden 200 lira. Sağ ol. Evet. Bir kahve parası. Od Bratuchedite, od Ahmet i resmiye 200 lira. Sağ olsunlar, var olsunlar. Od Behçet Yücemeyistut'un 500 lira. Behçet ve ailesinden 500 lira. Komşudan, Asko'dan, bilen bilir. Utkumşiye tutasam. 200 lira. Sağ olsun, var olsun. İ 500 lira od Günay, Günay'dan ve ailesinden 500 lira. Şeyim amirde mu daha bildiğin küçük madrugatası var mı?